прокуратурата. Аз оттам, нали, като и излязох от съда, пак реших да звънна на окръжния прокурор. А, дали той ми каза как така не ги я признава. Добре, нямам проблеми, сега ще видим какво може да направим. И до там беше. На следващия ден аз трябваше да пътувам по работа до Пловдив. Минах през разсещия полицай да си потърся копията. Той не ми ги даде. Да си потърся заверени копия от ВМА, от моята експертиза. Обаче той не ми ги даде. И аз си продължих пътя. Искам да те попитам, ти ли си движеше цялата тази кореспонденция или имаше адвокат? И имах адвокат. А той какво правеше през това време? Защото аз, Еми, доколкото чувам само ти, че само, нали, аз това направих, аз това. Тоест, ти си ходил непрекъснато, докато ти, вместо да ходиш на работа, ти се занимавал с държавния апарат, държавната администрация. да, нали, Съвсем сам. налагаш се да са ми, значи ние, нали, с моя адвоката, пишем жалба до съда. Съда ги иска от прокуратурата нещата. И там се получава момента, че разследващия полицай не си мърда пръста. Значи той нито, са, нито съда го бърка, нито прокуратурата. Той ги върти къде се казва, на малкия си пръст една дума. Не изпраща документите, докато в един момент аз не почнах да звъня навсякъде. Навсякъде е възможно. И в крайна сметка, докато ни иде датата 6 март и ти не се появи в предаването на Румен Бахов. Да, на 27 февруари бях насрочено за ново дело. Значи бях на 19, след това на 27. И вече бяха пристигнали нещата. Съдийката, нали, ми каза, че всичко е точно вече е ясно и е започнала даже да пише решението. На И ми каза, 27 февруари. да, на 27. И ми каза, вика така, аз исках, защото, нали, да направя, моя адвокат да направи писмена защита. Обаче тя ми каза, аз мога още днеска да ти издам решението. Към добре, супер. Нали, тогава няма да пускаме за писмена защита. Каза до 2-3 часа, ходи да пише едно кафе и заповядай да си вземеш решението. И аз така направих. Отивам, пия кафе, отивам в деловодството на съда. Те ми казаха, че още не е готова. И си оставих телефонния номер да ми звънат. И ми звънат след 30 минути и ми казаха, днеска няма да стане. Тя има срок до 27 март да ти даде решението и ще кажеш на твоя адвокат да направи писмена защита. По едно време, уж за 2 часа, 3 ще ми дадат решението, след това им кажа, че до март месец, още един месец има срок. Тоест, нейните думи са се разминали с нейните действия. Да, да. И аз, нали, звънах на моя адвокат, казах му, че няма да ми даде днеска, иска писмена защита, която ни беше изпратена на а, още в понеделник, значи, нали, в четвъртък делото, не в петък беше делото 27 и още в понеделник ние изпратихме писмената защита, нали, за да могат да станат нещата по-бързо. Тя ми вика, надявам се, почивен ден във вторник, надявам се, вика в сряда, че вече е готова с решението. И обаче аз звъня пак в сряда, нали, нахалствам вече, то не става, не се търпи иначе. Звъня пак, те ми казват, че още не е готова. И един четвъртък ми звънна господин Бахов и ме пита, вика, взел ли си книжката? И аз му казвам не. Така, разказах му случая и той ми каза, вика, добре, утре, вика, сутринта правим, вика, запис. И на 6 март направихте запис Да, сутринта в 7 часа и 15 и 20 минути и ти в колко часа получи обаждане, че всичко ти е готово? в 4 часа. В 4 16 часа часа на след обяда, същия да. ден ти получи обаждане, че всичко е готово. Тоест, смяташе, че всеки един пострадал трябва да се появи по телевизията, да даде гласност във всички медии, да даде гласност абсолютно навсякъде, за да може неговите права да бъдат, а, как да кажа, защитени, изпълнени. И да, аз мисля, че това е варианта, който трябва да се направи. Да може да се даде гласно за какво стана на въпрос, защото все пак ни мачкат по този начин. Направо убиват ни абсолютно, нали, променят ни съдбите. Така ако мога да се
изразя. Все пак с медиите, благодаря на господин Бахов, нали, той помогна много, съм му много благодарен. А, и с, как точно да го кажа, нали, с самата гласност, която се дава по медиите, може би оказва влияние на самите институции да се задвижат работите. Иначе ако не даваш гласност, може да те бавят не знам колко време. Докато при мене още моето досъдебно производство не е приключило. Но вече имаш книжка и спокойно си вършиш работата. Шофираш вече и Да. как се чувстваш, когато шофираш, когато видиш полицай, изпитваш ли някакво притеснение? И не мисля, че трябва да и изпитвам притеснение от полицаите, но, но все пак Но от малко и теста много съм. изпитваш, но от теста изпитваш притеснение. Да, да, Добре, утре но ако те спрат, утре те спират и те канят да направиш тест за наркотици, какво ще направиш? първото, което е, наистина ще изпитам тук вече страх, защото тия тестове учат на абсолютно всичко. Значи, ако ти си приел, нали, не, говорим някакво болко, успокояващо, има зъбобол, голово бол или без значение какво, си приел някакво хапче, това е напълно възможно, даже да не кажа и 100%, възможно да ти го отрази и което там насетне започват твоите проблеми. Аз мисля, че нещата трябва да се променят от тази гледна точка. Тут не може човек дори значи, ако пътувам и ако имам забобол, мен трябва да ма страх да пия хапче. Добре, кажи ми, какво според теб трябва да се промени? Какво трябва да се промени, за да няма невинни хора в тази ситуация? Поне мисля, че трябва да се вземат книжките, след като бъде разбрано ли на 100%. След и излизане на кръвните тестове, тогава, ако си положителен, да си, от тогава насетне да ти бъде, от тогава насетне наказанието, нали, Да влиза в сила наказанието, да, след тогава да влиза като в сила. излезе лабораторния тест. Да. А пък ако не си виновен, нали, през цялото време, те да си ти да дадат книжката, дори ако те мислят, че ти си под въздействието на нещо, поне да ти вземат книжката за ни 72 часа, не е и повече. Все пак това много хора страдат по този начин. Добре, Почти а какво стана с автомобила ти? Те взеха ли го? За... не го иззе автомобила. Не, освободиха го и той си стоя пред вас. Да, да. Добре. Ами, много ти благодаря за това интервю. Искаш ли да допълниш още нещо? И аз ти благодаря. И мисля, че така всеки един, който е пострадал от, нали, от тези тестове, така наречените фалшиви тестове, е хубаво да дава гласност, да се разбира както и при вас, така и при господин Бахов, нали, да може да вижда, че ние сме едно голямо съобщество, нали, от хора, които са пострадали, неправомерно пострадали, им се обърнал живота с